Здравейте, аз съм Кристина Орсова и днес в моята кухня на гости ми е Калоян от UR, с когото ще приготви много вкусен, атрактивен и полезен обяд за училище. Здрасти, Калоян! Здрасти, Криси! Благодаря за поканата. Благодаря, че си при мене. Ще правим бурито с пиле и зеленчуци и докато ти режеш пилето, разкажи малко за хората, които не те познават, нещо за теб, за UR. Първо да кажа, че вече огладнях след такава презентация, но ако трябва да разкажа за нас, ние сме UR, семейна компания, която търгува с лицензни детски стоки, както за училище, така и за ежедневието на децата. Това са раници, ученически принадлежности, дрехи, текстил, тениски, свичери, спални комплекти, подаръчни аксесуари и всякакви други лицензни стоки от Lego, Minecraft, Fortnite, Harry Potter и съм това гордост. Страхотно. Все любими марки на моите деца. Аз започвам да режа тук една чушчица. Ти ще се вземеш ли с пилето? Какво се изисква от мен? Така, сега ще ти дам един нож. Заповядай. Благодаря. Трябва да нарежем това пиленце. Имаме пилешки гърди, които ще мариноваме в някакви много хубави ароматни подправки. Ще ги нарежем ето така, както е пиленцето. Го нарежи по дължина. Така ли? Точно така. Криси, аз се изкушавам да разкажа един вид. Да, разкажи ми. Един мъж имал любовница и излъгал жена си, че отива на командировка, а всъщност решил да изкара вечерта при любовницата си. Бил много гладен обаче след изморителен работен ден и помолил любовницата да му сготви нещо вкусно. Тя каза, окей, нямам проблем, обаче ми е затъпен ножа, били им помогнала да го наточа. Той каза, да, няма проблем, взел точилото. Тук нямаме точило. Взел точилото, извинявам се. Започна да точи. Точи и си мисли, у нас кой ли точно ножовете? Да, ние знаем кой е точно ножовете вкъщи, така че продължаваме с нарязването на пилешкото филе. Така, доволно ли съм се справил? Точно така. Равни ли са? Страхотно са. Благодаря ти, да. Така ще се изпекат много бързо, особено след като ги мариноваме. Страхотно, Калоян, благодаря ти, много добре си нарязал месото. Следващата стъпка, добре изглежда, ще се пече много бързо. Сега, следващата ни стъпка е да направим маринадата, която ще вкуси месото. Моля те тук вътре да сипеш нещата, които сме подготвили. Лимонов сок, зехтинче, тук имаме микс от куркума, червен пипер и сол и черен пипер. Тези подправки са подходящи за децата, не са много така остри. Използвам сладък червен пипер и ще направят пиленцето много ароматно, много вкусно. Трябва ли в същата последователност да ги слагаме или може да ги разбъркаме? Както искаш. Нещо да объркаме рецептата. Първо си изсипи от подправките сол и черен пиперен вкус. Аз по принцип не слагам много сол. Куркума и червен пипер може така повече да сложиш. Ще придаде на пилето много приятен червеникаво жълт оттенък. И сега много хубаво трябва да разбъркаме. Добре, че съм скъпи ръка, за да може така, да не ги запретам. Точно така, за да може хубаво подправките да попият. Ти също имаш деца, разкажи ми, готвиш ли, правите ли училищен обяд вкъщи? На първи въпрос, да, имаме деца, 3 са. Тинейджери, 2 близнаци на 15 и кака на 19 години. Дали готвим за тях? Да, готви съпругата ми. Аз не готвя, защото не съм много добър готвач. Ще ме питаш ли какво мога да готвя? Кажи какво можеш да сготвиш. Мога да сготвя 3 неща. Пилешка супа без застройка бистра, крем карамел и един бърз мишмаш. Ама крем карамел си е доста сложно, така че брат, сложно си е. То компенсира останалите дефицити в готвенето, които притежаваме. Що можеш крем карамел, значи можеш почти всичко. Значи трябва да се научиш и сега вече ще знаеш и бурито как да направиш с Значи за моите деца за обяд не готвим вкъщи, защото когато те бяха малки и ходеха на училище, имаше добре развита столова мрежа и те се опитваха да се хранят там. Казвам, опитваха се, защото обикновено почти нищо не ядяха, защото те са много злояди. Спяха цял ден гладни, като кучета, връщаха се вкъщи и изяждаха света. Така че, въпреки наличието на столовата мрежа, нищо не се случваше с изхранването в училище. А сега браво на те,
че се грижиш толкова много за обяда, за децата си. Ти как намираш толкова време да приготвяш обяд? Нямаш ли с други ангажименти? Нямаш ли си работа? Имам си работа, обаче все пак една от работата ми е да храня и децата, така че тази рецепта е много бърза, между другото не отнема почти никакво време, рано сутрин може да се направи за 15 минути без никакъв проблем. Готова ли мисъл? Страхотно. Да. Благодаря ти. Чудесно. Сега са се мариновали леко вече за 1-2 минутки и е време да ги изпечем на сух тиган, който сме загряли, така че моля те, заповядай на печката и да ги изпечем хубаво. По около 1 минута от всяка страна ще се пекат. Много бързо, тъй като са тънко нарязани, ще се изпекат и ще станат сочни и много ароматни. Подготвила нашите питки. Калян, ти готов ли си? Напълно. Мириш много хубаво. Браво. Хайде, ела сега да сглобиме. Започваме така с крема сирене. Добре. Ето, първо мажем. Първо мажем, добре. Да. И съм приготвила по принцип буритото може да се направи с всякакви съставки и зеленчуци. За мен те са основната така важна част, за да стимулирам децата да хапват повече пресни зеленчуци. Аз съм приготвила чушка, авокадо, имаме и спаначе и ще сложим киноа. В буритото по принцип се слага сварено рис, но аз разнообразявам и в този случай съм приготвила киноа. Нали няма да ми се сърдиш, ако съм малко несръчен? Не се притеснявай. Сутрин, аз си признах вече, че няма да готвя. Човек като бърза, сутрин аз понякога като бързам да направя обяд и не ми се получават перфектни. Важното е на детето да му е вкусно, а ще е вкусно, особено с изпеченото тебе. Криси, перфектно е субективна категория. Аз смятам, че ние в момента творим изкуство. Всяко... Ама ти много се стараеш, така. Старая се, да. Аз във всичко така се старая. Знаеш, и в бизнеса така се старая. Това вече го знам. Това съм се уверила. Хайде сега, това е ред. Благодаря ти. Време. Я разкажи ти, като спомена бизнеса наскоро, спечелихте награда на e-commerce Academy Awards. Точно така. Да видим малко повече за този приз. E-commerce Academy Awards е едно много интересно състезание между собственици на различни онлайн бизнеси. Те са разпределени, участниците, кандидатите за този невероятен приз, са разпределени в различни категории. Категорията, която ние участвахме, беше детски стоки. Спечелихме в много голяма конкуренция и то с онлайн бизнеси, които са в групата на Озон. Ти знаеш кои са Озон, нали? Да. Озон са страхотно динамично развиващ се маркетплейс и факт е, че ние в тази конкуренция успяхме да спечелим приз, означава много за нас. Браво! Напълно го заслужавате. Благодаря. Какво ни носи тази награда? Признание, че ние сме се справили на няколко нива. Първо с качествени стоки, второ с клиентско обслужване, тъй като бяхме проверявани от тайни клиенти, които поръчваха стока от нас, след това я връщаха. Ние в кратки срокове трябваше да възстановим сумите, които бяха заплатени, дизайн, клиентско изживяване и така нататък. И това беше много приятна новина за нас, защото показва, че нашите усилия се виждат и са били оценени както от потребителите, които се отблагодаряват всеки ден с страхотни поръчки, така и от журито на този конкурс. Аз съм една от вашите потребителки, която често поръчва. Благодаря ти за лоялността. Знам, че този приз е абсолютно заслужен. Благодаря ти. Така. Добре ли се справим? Страхотно. Благодаря. Вече трябва да го натисна така. Добре. Криси, моето стана с различна форма от твоето.
Това означава ли, че грешно трябва да го почна наново? Абсолютно не е грешно, просто така си по-щедро си го напълнил. Аз съм по щедрите неща, да. Благодаря ти. И сега, ето заповядай да го разрежеш. Аз обичам така да ги разрязвам, за да могат хем да се поберат в кутията, хем детето като си го вземе да види вътре какъв. Може ли така да го подъгъл? Да. Добре. Да. Аз разказах ли ти вица за точенето на жорите? Разказвам ми го. Ако не, да разкажа пак. Добре. Чудесно. Мога да покажа. Да. Така. Чакай да се научи ясно. Супер. Браво. Добре. Готови сме. Сега е време да приберем обяда. Да. Много атрактивен и шарен се получи. Слагам на Алекс, той много обича спаначени листенца и повече чушчица да има, да си хрупка на обяд. На колко време ще го изяде? Обяда? Обяд веднага ще го изядем. Той много обича това на любимото бурито. Да си хапва. И как носите кутията за обяд? В радницата имаме един термоджоб. Ма той се носи, няма носещи. Той си носи, не. Той си носи всичко, даже много обича да си я носи. Дори когато е препълнена, си я носи сам, не я дава друг да му я носи. Тя пак е от UR с... Случва ли се понякога да я забравя вкъщи? Кутията ли? Да. Не. Супер. Супер. Добре. И как я носи кутията? В чантата ли е слага? В В раничката слага. Да, имам си термоджоб в раничката. Виж тук съвсем случайно ми хрумна една ново предложение. Какво си ми донесла? Донесъл съм ти страхотна чанта, термочанта за обяд. И дори тя е брат. Така ли сме оцели? Вижте, случайност. Тази чанта е страхотна, защото е една от малкото дизайни, които позволяват на храната да стои изправена, да стои хоризонтално положение, извинявам се. Имаме един джоб. Той е термо, нали? Той е термо, изцяло и всичко е термо и отгоре има още един джоб. Много родители са ни казвали, че търсят точно такава чанта, защото, пак повтарям, позволява на кутията за обяд да стои хоризонтално, а не изправена. Ето показвам. Слагаме тук. Супер. И си има и удобна дръжчица да носи през рано. Така, и може да сложим водата тук. Ето вижте, изцяло хоризонтално е положението на кутията. На тебе случило ли се да имаш проблеми с кутия, която не стои хоризонтално? Да, веднъж когато бях сложила, имаше манджа с ориз и трябваше да бъдат отделно, но се бяха разместили. Той ми я върна, каза, че не му харесва така да бъдат смесени. Но ето тук вече с тази чанта няма да се случва това нещо. Така че пак да почна да правя такива манджи. Добре, страхотно. Момчето е готово, как да не ми харесва. Добре. Със сигурност много ще му хареса, обаче какво правиме за момичета? Какви варианти има за момичета? Имаме за момичета. Супер. И лаво. Имаме за момичета. Страхотни са. Имаме за момичета. Кристи, знаеш ли, че това е един много интересен бранд Santoro Gorgeous? Знаеш какво го прави интересен? Чувала съм, но искам да ви разкажа малко повече. Добре. Това е един лондонски бранд с една много интересна концепция. Създателката, художничката, креатив директора на този бранд е измислила момичета, които имат само очи, нямат уста и нос. Нейната цел е била да създаде такъв образ, такъв графичен дизайн, че създадените от нея измислени момичета да изразяват емпатия към притежателката на кутията за храна, на дрехите, на раниците и така нататък. Защото когато Gorgeous момичетата, това са Gorgeous момичета, когато Gorgeous момичетата, те са приказни героини, нямат уста и нос, изразяват само с очите своето настроение, те могат да бъдат съпричастни към настроението на човешкото момиче. Когато момичето е натъжено, вижда в техните очи съпричастност, разбиране, а когато е весело, щастливо, тя вижда жизнерадост в очите на Gorgeous момичетата. Това прави този бранд толкова разпознаваем и толкова харесван, не само в България, но и по света. Харесва ли ти историята? Страхотна концепция. Много ми харесва, ако искате да разгледате всички модели, кутии, чанти, шишета, какво ли още не за училище, влезте в сайта URBG и може да използвате и моя промокод Криси15 за коледни подаръци. Аз не издържам, мога да опитам какво да направя. Ами то и мериш, изглежда много добре, как да не го опита човек? Как е? Супер. Идеално.